Здравейте, казвам се Теодора Танчовска и съм на 29 години в момента. В момента съм в майчинство от 3 месеца и така се чувствам много щастлива от този факт. Имаме си дъщеричка с моя съпруг. Тя се казва Сияна. Работя от 16 годишна. И съм минала през различни професии. Била съм 2 пъти на бригада в Америка и можах да се запозная с много различни хора в различни аспекти и професии, в които те се занимавали. Първата година, която бях на бригада, там отидохме с моята сестра и когато се върнахме, от финансова гледна точка не бяхме напълно задоволени. Нали, имахме много по-големи очаквания за парите, които трябва да изкараме. Но с тази сума, която бяхме изкарали, ние си купихме дребни неща за нас, които не бяха необходими. Също така успяхме да върнем част от кредит, който дължеше нашето семейство в този период. А втората година, вече в чужбина, бяхме много по-доволни и това, което аз направих с парите, е, че си купих кола. Нали, може би звучи логично за много от хората в България, особено ние имаме такъв менталитет, че обичаме, когато имаме пари, да си купим нова кола или нова къща, но установих, че колата, освен че човек когато си я купи, нали, това е много хубаво удоволствие и удобство, но тя е голям разход. И имаше моменти, в които наистина ти си спечелил едни пари, купуваш си, да кажем, колата или някаква материална придобивка, която искаш да имаш, но след това не си даваш сметка, че това е наистина месечен разход или годишен разход, нали, винетки, бензин, амортизация, която може да се получи. И в един момент просто се оказва, че тези пари, които си имал в един момент, те са изгубени и дори си много по-назад финансово, отколкото си бил в този етап. Така че общо взето, нали, за мен моя престой в чужбина беше много добър опит като дисциплина в работа. Нали, видях, че когато човек наистина полага усилия, може да се изкарат пари. Но това, което научих, е, че понякога нещата, които искаме и си купуваме, не винаги са за наше добро. Нали, че е хубаво всяка една покупка да бъде много по-добре осмислена. И всъщност това е едно от нещата, на които успях да се науча чрез Together. От известно време на само няколко години се интересувам как може аз и моето семейство да постигнем финансова независимост. И така сме минали през различни книги, семинари, филми и наистина научихме интересни неща от там, но все не ни достигаше нещо, докато един ден мой приятел ми препоръча негов финансов консултант, с който аз реших да се запозная. Така Together дойде в нашия живот и ние решихме, че ще пробваме тяхното ноу-хау, на което те започнаха да ни учат. Ще споделя като личен пример факта, че е хубаво човек да спестява от своите приходи, които получава всеки месец. Това нещо беше ново за нас. Ние не знаехме какво може да се направи с тези спестени пари, освен да ги изхарчиме за пътувания или, примерно, за различни развлечения или да си купим нещо ново за дома. Може би всички хора правят така, когато имат повече спестени пари. Общо взето, не знаехме как да управляваме нашите финанси. Интересно нещо, което се случи с мен наскоро, беше, че ми се наложи да имам престой в болница за около 5 дни и съм изключително благодарна на този продукт, който имах към Together, защото си признавам, че не бях подготвена и не очаквах, че в една болница престой може да бъде на такава висока стойност. И се радвам, че първоначално аз и моето семейство бяхме взели пари на заем, за да може да си позволим този престой, защото наистина не бяхме подготвени за такава висока сума, след което аз обсъдих тази ситуация с Пламен. Той наистина прегледа продуктите, които имам аз в момента и накрая бях изключително приятно изненадана
че успяхме да покрием целия ми престой в болница, дори получихме обезщетение, което е по-високо от моя престой. Това нещо ни даде възможност да нямаме задължения за дълго време и да може да инвестираме в бъдещето на нашето дете. Така че аз мисля, че е хубаво хората да се замисляме преди да ни се случи нещо лошо, да си подсигуряваме нещата в живота, както нали, да инвестираме в нашето бъдеще и бъдещето на децата ни преди да е дошъл такъв момент, в който да се чудим сега откъде да вземеме пари или какво мога да му дам на това дете. След ситуацията, която ми случи с престоя в болницата, аз осъзнах, че е хубаво човек да подсигурява своя живот преди да му се случи нещо лошо. И съм благодарна, че се научих да слушам съвети на успели хора, за да мога нали, да се чувствам след това по-сигурна и по-добре. Така че за мен това е много ценен урок, защото видях, че работи. Тези съвети, които аз получавам, за мен и за нашето семейство работят. Виждаме, че нещата стават наистина все по-добре. Какво друго мога да кажа? Преди не съм имала такава култура на заделяне. Имала съм етапи в живота, в които съм имала повече пари, етапи от живота, в които не съм имала никакви пари. Смисъл, двете крайности винаги нагоре-надолу. Може би при много хора се случва това. И в един момент на мен лично това ми идва изтощително, нали, тези две крайности. Понякога, когато човек изкарва повече пари, имал съм такъв момент в моя живот, нямах време да ги изхарча, а пък когато имам повече свободно време, тогава се получава този дисбаланс с финансите, че нали, не са достатъчно. Така че в момента се уча и аз лично съм изключително доволна и благодарна на Пламен Кънчев, защото той започна да ни учи стъпка по стъпка, как може наистина ние да постигнем тази финансова независимост, от която се интересуваме вече може би от над 4-5 години.